Добро утро, приятели! Задава се нов Джулиан Асанч. Тази сутрин основателя на Телеграм Павел Дуров е бил арестуван в страната, която издигна като свой лозунг «Свобода, братство, равенство». Родината на Френската революция където Свободата и републиканския статут на обществото са заложени по такъв начин в Конституцията, че нямат право да се отменят. Т.е. дори да се приеме нова Конституция, тя трябва да ги вкара в себе си. И на фона на всичко това Павел Дуров, собственик и основател на Телеграм, се озова в затвора. Сега, вероятно, предстои една дълга съдебна сага, години наред, която не е изключено да приключи по историята по начина на Асанч, а именно да се надигне толкова голямо обществено недоволство, че в крайна сметка да си намерят някакъв повод да го освободят. Но, по-важно е, че преди това той ще бъде в затвора. Говорим в предварителния арест, без да е осъден и години наред този човек ще бъде. Изориран, както Асан, че 8-9 години или изкара, знаете, като изгранник, като беглец посолство, после в килията, Вероятно нещо подобно ще се случи. Т.е. той, без да бъде окончателно осъден, ще бъде репресиран, защото е неудобен. Но аз, преди така да продължа с темата, ще, ще, ще пусна и една така, още по-крайна теза, според мен, не Дуров е. Основната мишена в случая на Запада, защото той не е толкова влиятелен в самия Запад. Телеграм е популярна платформа, но основно в Русия, в БРИКС, в Латинска Америка. Но истината е, че на Запад, където се води реалната борба, истината е, че в Русия не се води борба. Там, Здравите сили са спечелили. В Китай няма борба, няма сериозна опозиция и няма опасност от разклащане на системата. Докато на Запад има сериозен разкол между обществото и елита. Между другото, вчера за пореден път видяхме този разкол, когато арабски терорист закла трима невинни в Германия и го гледам. Министъра на вътрешните работи каз... как говори, той говори като някакво зомби, вика не мога да повярвам, как може някой да нападне невинни хора, непонятно е, неразбираемо е това и разбира се властите извадиха веднага тезата, че няма никакъв тероризъм, а то на всички е ясно за какво става дума, някакъв мигрант радикализирал се, коли, реже глави, и той да беше единствен, нали да кажем, да разсъждаваме да се чудим, то това се случва всеки месец. Но, на, важно е въпросът, че на Запад има разкол между обществото и елита и истинския опасен човек не е Павел Дуров, а е Илан Мъск. Каква е разликата между Илан Мъск и Павел Дуров? Разликата е, че по западната ценностна система и по възприемането от обществото, Илан мъск е човек, а Павел Дуров е руснак, той не е човек, той е а, някакъв пигмей, той е животно, това е в западното мислене те, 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 той е по-нисък клас същество. Тоест, това, че един по-нисък клас същество е направил Телеграм, това не е толкова важно. Но това, че Илан Мъск е, е, е взел Twitter, вече го е прекръстил на Хикском, и го ползва в полза на свободата на словото, ето това е много опасно. На фона на сриващата се популярност на традиционните медии и взривяващата се популярност на Twitter Hicks. Илон Мъск може да повлияе сериозно на западното общество. Той може да повлияе на изборите в Америка. Той може да помогне на Тръмп. Докато, каквито и публикации да излязат в Телеграм, те дори с 1% не помагат на Тръмп. Докато публикации в Туитър помагат. Спомнете си 1 милиард гледания на интервюто на Путин с Тъкър Карлсън. Това беше благодарение на Twitter. Тоест, Илон Мъск е символ на американската мечта. Той първо е... Западен човек, т.е. човек. Второ, издигнал се сам, благодарение на усилията си и е натрупал милиарди, стигнал е до най-богатия човек на света. И трето, защитава неправилната теза, а именно, че Запада се превръща в диктатура и се опитва да подпомага Доналд Тръмп. Той е опасният човек. И според мен, този арест на Дуров, а основната му цел е а, така да, да подсети Мъск, че не е неуязвим. Защото обвиненията към Дуров са обвинения, които могат да се отправят срещу всеки. Те са, че той бил сътрудничал на тероризма, на търговията с наркотици, на детската порнография и на всякакви такива неща. Но, естествено, той не е служил, не се е занимавал нито с тероризъм, нито с детска порнография, нито с наркотици. Но някои потребители на неговата мрежа са се възползвали и понеже той не е взел необходимите мерки да ги блокира, затова го арестуват. Ама то същото обвинение може да се отправи към всеки. Значи и в Twitter може да се публикува някакъв линк към такава мрежа и да не бъде блокиран. На всичкото отгоре бих казал, че дори в YouTube, тук и в Фейсбук това е възможно, защото и там роботите на работят толкова добре, че мигновено да реагират и, а, и да те блокират. Да не говорим, че това нещо може да се прикрие, като се променят някои ключови думи, запетайки, някои а, знаци се променят и, а, и, и не те хваща работа. И, и всъщност те такова скълъпено обвинение могат скълъпат на всеки. Службите могат да качат някакво съдържание. Някъде и после да те арестуват, ти защо не си го свалил? И сега тук се почват едни одиозни формулировки, че не е проявил достатъчно старание. Кво значи думата достатъчно старание? Това малко ми звучи, като мислех, че само в България го има това. Знаете, че в България има, не знам, има ли друга държава, в която има полицейско наказание за несъобразена скорост. Никой не каза какво е несъобразена скорост на пътя не се казва превишена, не се казва намалена. А какво значи несъобразена скорост? И, тоест, то може да се тълкува както си искаш. И по същия начин това твърдение недостатъчно а, старание, фактически може да се насочи срещу всеки. Срещу всеки неудобен. И това е ясен сигнал към а, Мъск, според мен, що е истинската мишена. Аз не мисля, че, твит, че Телеграм може да повлияе сериозно на изборите в Америка или, или на общественото мнение в а, Западна Европа. Да, значи Телеграм е страхотна мрежа, има, дава голяма свобода, но тя е разпространена предимно в изтока. Това е истината. Между другото, много приятели ме базикат, айде да бе, кога ще си направиш канал в Телеграм, там има свобода, никой няма да те пипа и така нататък. И, гледайте, сега каква свобода има и някой няма ли да ме пипа. Няма недосегаеми хора. И аз една от причините да не направя канал в Телеграм, първо е, че нямам време да поддържам много канали. И а, второ, а, без да се хваля, но имам достатъчно висока компютърна технологична грамотност, все пак с това си изкарвам хляба. Занимавам се с софтуер, с интернет, с изкуствен интелект и мога да ви кажа, че няма недосегаема мрежа. Най-малкото, Телеграм се намира на някакъв домейн, нали? Telegram.edi какво си. Всичките тези домейни се администрират в Съединените щати, ако не знаете. Абсолютно всички домейни. Дори домейна kremlin.ru, домейна на а, руския президент и той се администрира в САЩ. И американците, ако поискат, могат да го спрат този домейн, да го премахнат. Казвам само това, да не говорим каква част от сървърите по света са под контрола на САЩ. А, каква част от трафика минава, каква част от сърверите са на подставени корпорации, дават по-низки цени, но, но всъщност по този начин информацията ти стои в ЦРУ. Нали разбирате какво му е на ЦРУ да плати там няколко стотин хиляди сървъра и да дава някаква много ефтина услуга. Но представете си цялата информация на тия сървъри, всичко, което човек си качва, снимки, всичко това, да, да е в техни ръце. Така че това го има. И за мен никога не е било тайна, че нито една мрежа не е защитена включително Telegram. И поради тази причина аз не съм виждал някаква особена необходимост а, да се върта прекалено много мрежи. Аз, а, знаете, че ми има в YouTube, като резервен вариант съм се качил в а, Facebook. Ето, това е канала в, а, с, в а, профила Бай Добри Божилов, наклона на черта Видеос. Съм си и качил, а това ми е основния блок Коментари.ком, .com, на който ако бъда спрян и в Facebook... И в YouTube ще съобща къде ще съм на ново място. Тоест, .е. при мен концепцията за защита е по-скоро да си сменям мястото и да съм на много места, всяко от които е уязвимо, тоест .е. да ползвам разнообразието и конкуренцията, а не да отида на едно място, както някои хора си мислят в Телеграм, и да се считам за неуязвим. Неуязвими хора няма. Между другото, тойто ми го профила и в Twitter, да знаете, че има и такъв, и него го развивам. По стъп... А, той не се появи. Ето го, и него го развивам. Да създадем така повече връзки помежду си, за да, за да сме по-защитени. Но, но не може да, да си мислите, че в Телеграм сте абсолютно защитени. И, и, и това е отговора ми на въпрос, защо не си направиш канал в, в Телеграм. Но въпросът беше, че, че Телеграм а, е. Значи, Дуров е нещо като малкия мъск. И според мен там е голямата битка, защото ако в Америка настъпи обрат, а в момента трябва да знаете, че в 5 от 7 Battleground States, както се казва, тези щати, в които основно се решават изборите, Тръмп води. И ако това се запази, а в 2 от 7 Камала. Между, между другото, за Камала е огромен успех, че изобщо води някъде, защото само до преди 2 месеца тя имаше рейтинг. Тя беше абсолютно непозната в Америка и имаше катастрофален рейтинг. И това, че вече дори се е добрала до два Battleground щата да, да води, е голям успех за нея. Но все пак системата изборната не е толкова динамична, има гол... нова но, но, доза на инерция. И обстоятелството, че Тръмп все още води в 5 от 7 Battleground щата, а някакви анализи пишеха, че на него му трябва да спечели 2 от Battleground щатовете, за да, за да спечели. Тоест той все още има а, преднина показва, че има проблем в западното общество. Има замислене, има хората си задават въпроси. И очевидно трябва предизборно в последните два месеца на кампанията да се вземат някакви мерки. Други мерки, разбира се, трябва да се вземат за потушаване на такива събития, като убийството на три деца от терорист в Англия, сега убийството на трима невинни в Германия. Нали разбирате, че всичко това налива вода в мелницата на Тръмп? и на опозицията, и на Альтернатива за Германия, на Национален фронт. Естествено, това трябва да се потушава някак. И един от начините за потушаване е, разбира се, да се притиснат неудобните социални мрежи, но важната социална мрежа в момента е Twitter. Това е истината. Оттам може да изкочи голям заек. Може да стане голяма издънка. И аз считам, че, та, че това в момента е атака срещу Мъск, а не толкова срещу Дуров. Знаете, че опитаха да убият Доналд Тръмп. Това без, без съдействието на службите не може да стане. Да не говорим, че то вече излезе информация, че службите са съдействали, защото този снайпериста, който там е трябвало да пази Тръмп, 3-4 минути е искал разрешение за стрелба и са му отказвали. Тоест, той е видял онзи стрелеца и може да го елиминира много преди. Истрела са, са го оставили. Тоест, имаше опит за убийство на Тръмп, очевидно. Някаква случайност го спаси, защото истрела е бил тук. Той просто се обърнал в този момент и му отнеса ухото. Сега има атака срещу. А, срещу Дуров, Скоби, Мъск. Така че, просто казано, звярат се сражава и не трябва да го подценяваме, защото звярат е силен. Искам да ви покажа, разбира се, и така пропагандата, в която живеем. Ще ви дам и мненията на хората, които мислят по тези въпроси, но забележете. Само преди няколко дни пропагандна статия, че Русия е дигнала мерника на Телеграм. И тук се говори за някакви технически проблеми в Русия, които временно са спрели Телеграм. Нали? И така нататък. Значи, внушаваме до последния момент, че Русия иска да блокира Телеграм. И накрая, какво се получава? Това не ви ли прилича на изпълненията на Зеленски, който върши геноцид в Украина и обвинява Русия за това? Не ви ли прилича точно на думите му, че Русия дава купища жертви в момент, в който. Украина вече няма хора, с които да се бие от неговата политика на пушечно месо. Значи, в каквото обвинят Русия, да знаете, че го готвят те. Ето, виждате фактите. И виждате преди това вношенията, че Русия е дигнала а, мерника на Телеграм. А единствените действия на Русия срещу Телеграм са една забележка на, а, на Песков, че един терорист. А, който там участва в един терористичен акт в Русия, са комуникирали с други терористи по Телеграм. Но тогава Песков не каза, ще спираме Телеграм, а просто каза Дуров да е по-внимателен, защото виждате какво се получава. Това бяха думите на Песков. Нали? Те изрично го питаха, ще спирате ли Телеграм и така нататък. Така че Русия очевидно няма никакво намерение да спира Телеграм. Запада внушава обратното чрез пропагандни медии, като вестник Дневник, спонсориран от Америка за България. И накрая, кой е арестувания и къде? Във Франция. Има вече, изригват гневни коментари. Виждате, Телеграм не е просто альтернатива на Фейсбук. Телеграм е основният информационен масив на Евразия. Всички организации на изток от София, в Африка, Южна Америка и така нататък. Това е изключително непоносимо за хегемона. За никво спира на Телеграм не може да става дума, само да опитат нови 10 Телеграма ще получат. Сега в това отношение тази жена е права. Това е друг момент, над който искам да наблегна за това как да защитаваме свободата си. Разбира се, най-добре е да създаде някаква социална мрежа в криптопространството, в блокчейна. Тя, там няма да може да бъде спряна, както не могат да бъдат спрени криптовалутите. Но там има проблеми с а, пространството, кой го плаща. Трябва да има голям брой копачи, които да непрекъсват да копаят, а те обикновено копаят, когато имат някаква изгода. А при при някакъв форум, да речем, който е в виртуалното пространство, изгода от него няма да има, няма да се добиват койни. И, а, и за това, може би трябва да се направи някакъв хибрид между криптовалута и информационно пространство, и хората да купаят за криптовалутата, но по този начин да са заставени да пазят информационно от пространство. Може би трябва да се направи нещо, а, но това трябва да се помисли и по-големите специалисти от мен да го измислят. Но жената е права, че Телеграм не може да бъде фактически закрит. Нещо повече. А, информацията вече е изпуснат духа от бутилката и не може да бъде спряна. Дори да бъде спрян целият интернет, помислете само на това. Ето ще ви покажа нещо. Това е флашка. На тази флашка могат да се съберат не просто всички мои книги, например, а още по хиляда. Могат да се съберат вестници, издания, могат да се съберат конспиративни или неконспиративни теории, видеа и така нататък. Флашка за 10-15 лева. Тоест, дори да бъде спрян интернет, заради развитието на технологиите не може да бъде спряно развитието на информация. То може да бъде само забавено. Искам да припомня, че преди да съществува интернет, масово имаше нелегални видеокасети. Това е 80-те години, 90-те. Го знаеме тия сме по-от това поколение. Масово по този начин пиратско се разпространяваха филми и всъщност по този начин много западни филми идваха в България нелегално. Имало го е пиратството и на Запад. Тоест няма интернет, но имаше свободно разпространение на филми. Сега носителите на информация са много по-големи. Всеки телефон е носител на информация. Всеки телефон може да, да, да държи в себе си 100 000 книги поне. Книги. Нали, текстовата информация съдържа, за, заема много малко място. И фактически на с много малки носители може да се пренесе много информация. Тоест. Глобална цензура не може да бъде наложена. Стига да сме активни и да пазим свободата си. И да сме готови за това. И да търсим къде е истината. Добри могат да го спрат. Търсете го тогава на Коментари.ком, .com, Той ще ви каже къде. Може да изчезне от Коментари.ком, .com. Добри ще пусне. Коментари по флашки. Размените си флашките. Търсете кой ги има. И не говоря само за добри. Мъск може да го направи. Тръмп може да го направи. Значи технологията вече е така развита, че няма спиране. И страхът ни, а, който имаме, че ще ни цензурират, е силата, която те имат. Те се опират на нашия страх, на това, че ние се страхуваме, че ни цензурират и като ни цензурират, някакси ние се сковаваме. А възможности за, възможности за противодействие има. Така че просто това, което ще ви кажа, цензурата в момента не може да победи, а, но трябва да търсите. Ако търсите, ще намерите. Сега да се върнем на зрителските реакции на случващото се. Интересен коментар пусна и Дахер от интернет. Той е един известен коментатор ще ви го прочета. Журналиста Мед Хърст, който от палестинско-християнски происход без задържан в Лондон, от обвинение, че подкрепя тероризма. Единственото мина, че подкрепя палестинците и критикува Израел. Павел Дуров, така и той. Kim.com пък го акстрадираха в САЩ за нарушение на електронна собственост преди 9 години. Кандас Солуенс беше посетена от тайни служби на САЩ и бе канцелирана от множество медии. Тя също критикуваше действията на Израел. Подобно нещо се случи с Скот Ритър, бивш американски шпионин. Комикът Хикли също бе блокиран от YouTube и Instagram. Той правеше скетчове, които критикуваше Израел. Басем Йосеф, друг комик, набрал популярност и деактивира профил Хикс, а и сякаш се отегли от мрежата към обяснението му, за да не пострада членове на семейството и за негова безопасност. И така нататък, и така нататък. А, сам между другото, в момента едни 800 учители, от 55 000 общо, успяват да внушат с пропаганда, че те представляват учителското съсловие и че едва ли не гей джендър тезите са дискриминирани. А гледайте истинската дискриминация, която е. А гледайте 55 000 учители, които са за закона срещу гей джендър пропагандата, които никой не смее да излезе да си изкаже аз съм за закона, въпреки че, че ще е за закон. Разбирате ли как? фашистската мафия, новата диктатура, която ни налагат, подменя реалността. Тя внушава, че тя е жертва, а истинските жертви, които обективно ги виждаме да мълчат или ги арестуват, те са едва ли не агресори. Така се случва при всяко надигане на диктатура. Не е нещо изненадващо това. Ще видим докъде ще стигнем. Както казва Джордж Оруел, като го питат за какво сте написали книгата, ми за да предвида бъдещето. И казва всичко, което аз предвиждам, не ми се иска и го правя, за да го предотвратим, но ми се струва, че ще се случи. И като водещата го пита как си представяте бъдещето, и той казва глава човешка под бутуш. Смачкана. Ето виждате, това бъдеще започва да се случва и забележете, случва се в западния свят. Оруел е написал тази книга за западния свят. По това време запада пропагандира, че на изток е диктатура, че се смачка човешки права и така нататък. Тоест Оруел не предупреждава за там, където се приема, че вече това е станало. Той предупреждава, че това ще стане в западния свят и виждате, че то се случва. Ще наблюдаваме събитията трябва да запомните най-важното. Първо, Дуров няма отношение към процесите в Запада, няма сериозно влияние. Второ, такова влияние има Мъск, по хиляда пъти. И трето, Мъск е заел политически некоректна позиция и бута статуквото. Така че, четвърто, разбира се, обвиненията на Дуров могат да бъдат стоварани на абсолютно всеки собственик на на социална мрежа, включително на Мъск, включително на Google и на YouTube на всеки. Така че, като наберете фактите, ще стигнете до съответните изводи. Ще наблюдаваме събитията, дано да греша. Приятен остатък от неделя, дано поне в него успеете да си починете малко.